Здравейте хора! Това е сега ще играем на Hide and Seek. Аз съм Енди. Къде се скрие сега? А той, дето е от мене, е про. Ние е бот. Къде се скрие? Къде? Ей, са влизни. Сега ти гълата. Има QSP дигъл. Оу! Омага. Леле, той изкара гъла. Помислих, че е човек. Айде. Hide and Seek. Сега скачам в дупчето. Аре бе. Я дърво. А това е всичко, бе. Опа! Той е там. Е, ти в коя арена играеш сега? Не знам, не видях какво. Какво се маха. Защото игра Леле, в ако ме види... първата и в четвъртата се играе. Изчакай малко, стой там. Къде се скрия, бе, бат? О! Е, тук е идеално. И ония ден играеме аз, Дани и това, и Митко. И се паднах 6 пъти Сика. Ма е просто тъпо. И подред ли? Да. И не ме пуска да игра така. Изчакай малко. Къде е тоя сикър? Я ще отидем на там да видим. Имаш ли? Да. Олеле, той тук, фък. Леле. Още колко време ви остава? 210 секунди ли? Не, 140. Леле, то как мина покрай мене, леле, майко. Как не ме виде? И в коя арена си бе? Нека са били двама в една арена. Трим. Опа, тия са двама сега. Жалост. 115 секунди. Да, няма такава арена, която да е с общо следно. Изписва, че има с 170 вече 100 секунди. Газ. Та арена е много готина обаче. Искам да ми покажеш просто. О, има ракета. Ракета? Искам да я направим. О, ето ги. О, една минута остава. Явно на мен ми лагва и показва, че остават още 111 секунди. 35 остават. Вече 30. Чай, не сме в различни сървъри, аз съм в този Minecraft Zoken. Различни сървъри сме. Влези в Minecraft Zoken или къде? Ама ако ми пратиш сървъра, в който си. Това с джойстика, Wildcraft. Да. Пак бях.
Ама влезни в Майнкрафт с докера. 4, Ама... 3, Ама... 1. Айде. Чакай ме на спална, аз сега влизам в този човек. И Джой. това е от мен. Ще има още мини геймове. И до